Състезателките на спортен клуб по художествена гимнастика Импала в трескава подготовка за квалификация елит. Утре младите грации заминават за столицата, където ще се проведе състезанието. И надяваме се да се представим изключително на ниво, защото за нас това е едно предизвикателство и за момента най-важното на състезание, защото имаме деца, които за първи път ще дебютират, като Петя Йорданова и Димана Стоянова във възраст, девойки младша възраст, включително и Вайла Пачова, Виктория Пенева и Аделина Загорова. При тях ще участват 88 гимнастички, ние се борим само за 30 места. В девойки старша възраст ще бъдат Паула Георгиева, Камелия Ослиева и Яница Иванова, които участват също за първи път в тази възраст. При тях също надпреварата ще бъде доста сериозна. При жените сме с Аси Иванова и Деница Стефанова, която за първи път ще участва в при жените, за разлика от Аси Иванова, която има малко повече опит. При тях са 35 и ще могат да влезнат само 16 гимнастички. Старозагорския клуб ще бъде представен от общо 10 състезателки. Дебют при девойките старша възраст ще направят Камелия Ослиева и Яница Иванова. За първи път ще дебютирате в тази възрастова група. Какво съчетание ще изграете? Ще играем 4 уреда. Надяваме се да се представим добре. Ще играем топка, обрач, лента и бухалки. И имаме нови уреди, които за първи път ще ги играем. А какви са очакванията ти? Какво искаш да се случи? Искаме да си изиграем съчетанията по най-добрия начин и да се представим добре. Надпреварата ще се проведе в зала София от 9 до 12 февруари.